Водопадът Гълфос е една от най-посещаваните туристически забележителности в Исландия. Неговата височина е 32 метра. Той е разделен на две части. Първата е висока 21 метра, а втората 11. Той се характеризира с това, че водите хлътат буквално в пропастта. На това място в света е бил документиран първия гейзер. Гейзер е гейзер, който се намира на разстояние от 80 км от столицата Рейкявик. Понятието гейзер идва точно от този геотермален извор и от исландската дума гейза, която означава изригвам. Повече от 2 десетилетия гейзерът не изригва, а преди това е изхвърлял вода на височина до 60 метра. Намираме се в национален парк Тингветлер в Исландия. Точно от това място през 930 година в света е създаден първият парламент. Виждате зад гърба ми знамето на Исландия, точно пред него. Един камък, на който е излизал говорител и е цитирал всички закони. През 881 година Аутинги, както се казва парламента, се премества в Рейкявик. Божествено е, независимо че вали. Виждате тази невероятна гледка. Това е едно много специално място. Може да проследим историята на Исландия от 900-та година, когато се заселват първите викинги, до наше време. Но това място е известно и с решаване на човешки съдби, защото ако парламентът, който се е събирал всяко лято, за да решава нови закони и да цитира пък настоящите, е издавал и присъди на тези, които не са спазвали реда. Мъжете са били обезглавявани, а жените са били давени точно на това красиво, за съжаление, място. И на този списък фигурира последната жена, която е получила смъртна присъда чрез удавяне.